Ами, честно казано, с хората, с които работя, преценихме, че най-правилно да спеем само мене нямаш и да ги включа в микса си, който ще подаря на публиката. Но в крайна сметка, като чили този път исках да е нещо по-дима балет с мен на сцената. С години съм правила много неща и този път просто искам да си излезна, да си толкова претенциозно и специално. Просто да излезна, да си пея, да се забавлявам. Винаги човек смятам, че е хубаво да е на мнение, че нещо липсва, защото ако спре да си мисля, че липсва, да, права си, няма да има развитие. Ние показваме, че с времето влизаме в по-големи, извличаме нашата музика в различна опаковка, да я интерпретираме на голяма сцена с колеги, музиканти, бенд, което със сигурност е достойно за уважение и е хубаво да се отбележи, защото публиката да се радва. Естествено, много други неща, които е хубаво да доразвиваме, но смятам, че тези неща се правят постепенно, клипове, още по въпреки че интересни. Аз смятам, че клип... Хубаво да се правят различни неща. Има игра на стилове. Всичко е възможно. Въпросът е човек да дава сърцето си и да мисли. Тръгнем към работата си и към това, което правиш, идеите и развитието идва естествено. То е естествено продължение. И по клипове, но като се замисля, така най-комфортно се чувствам, като се слагам да не си слагам граници, защото... Точно така. Защото аз съм зодия рак и съм малко на настроение. Напоследък изпълнителите изчакват да пуснеш няколко проекта един след друг. Много пъти съм го казвала, че аз имам някаква стратегия на работа и няма как да нямам. Това е естествено и е факт. Старая се да не пускам прекалено много песни. За мое щастие хората харесаха, обикнаха, радваха се цяло лято. Впоследствие имах покана от други изпълнители, текстът е с хубаво послание. Освен това, оркестър Кристали е най-добрата група за мен. Че нещо има потенциал, аз не си слагам граници. Не слагам музиката в кутийки, както казва най-добрият ми приятел Миро. Имам и други приятели, естествено, които вече са извън музикалните среди. Така. Интересен проект, но там даже не подлежеше на обсъждане дали ще влезне или не. Даже не бях чула песен. Живко също колега, който много обичам и уважавам и с който сме се доказали през годините, че наистина може да разчитаме във всяко едно отношение. И когато Живко приятели и може да разчитате на мен. Има хора, на които не можеш да откажеш. Макар че ако трябва да бъда откровена, през последната година и половина-две съм си казал, че обяснение, особено от изпълнители от нашия жанр. Трябва нещо много интересно, много страхотна песента, че да ми каже, че иска да направим нещо интересно и хубаво. Да. Честно казано си... Певец, музикант, въобще хубави и текстовете са хубави. Мисля, че ще зарадва много публиката. Наскоро имах включване от един от най-успелите сръбски певци, Дино Мерлин, само мене нямаше негова песен. И моята пиарка преговаряше с неговите пиари. Имаме предложение да се включим в някакъв проект, който е Дино Мерлин и приятели. Бях много поласкана и много щастлива, тъй като аз харесвам Дино Мерлин, но ще се радвам, ако този проект се осъществи, ние бъдем част от него като представители на нашата държава България.